Даска. А това е продължението на другия епизод, сигурно. Ще направя две части. 10 минути, защото не мога да снимам повече от 15 минути. И просто е шит. Добре, отиваме на спаун вече. Казабланка. Колкото вече спечелихме защитена къща, което е много полезно. Не за мен. От после ще си направим шоп в сервера. Ще искам админите да ни го сетнат като лорд. И сещате се. Мали беше хубаво да енчанцам на мечи в кип. Ще енчават на кирка всъщност. Или пък, не знам, мечи на кирка. Имам меч. Имам още един меч. Но за него ще му трябва меч. Значи бъркам се. Добре, ще енчат на кирка. Тъй като ще майнваме. Макар че не имаме. Да, нямам право на команда, бак. Супер! Чувствам се! Бррр. Не знам. Сървъра може би, не знам дали е нов, обаче няма арпове и според мен е нов. Което наистина може би кога, че сървъра е нов. Нещо по-дълго ми трябва. Това са малки енчанти. Айди бе, дай ми нещо дълго. Пенчите го. Много рядко се пада нещо хубаво енчант на това, ама дори. О, добре бе! Право на мен. Да се ръкопляскам. Ефективност 4, Fortune 3 и Unbreaking 3. Идеална кирка. Оп, забравих. Опа. Дали ще успея да фана първи лион на Enchanting, да не знам. Тристи лева. Малко трудно първи да. На 300 лео. Тя малко стои. Ангел спам дойде. Вие не го чувате, ама аз го чувам. Иване! Съжалявам. Се смееш, бе! Ще е Protection 2, да. С нацена. Вече ми паржоли, ша-ла-ла-ла-ла. Вече ми паржоли, ла-ла-ла-ла-ла. О, да! О! За бога! Ей, най-сет. А никто кога е направил 2 кило пак? Ей, то спа момче опасно. Той спечели, както ви казах, много хубав сет и просто като го удреш турите цяло ще и направо може да оби докато го трепиш. Не! Какъв сам тапанар? Ставах си. Да, набутах се. Така е, партнер ма енчантах нещо. Андрейшно. Няма му се чупи.
ça, enfin quoi. Allez, putain, c'est là que j'ai oublié. Protection V7. Ça, je n'apprends pas liste, quoi. Честру, может быть. Значит, ищем тряд. Ко? Внеси во сервера, вы. Внеси в сервера. Убили ты не станякуй, вы. Къде си, бе? Че си луд, бе? Къде си? Я дай, я чакай, на спауна къде? Ма някъде навънка ли си бил, къде? Е, как са ти спадали итемите? Явиш сендер чест или някъде другаде? Я покажи, я споделя, ако имаш сендер честа. А, виж аз какво ще направих. Ге, о, ей, майца от тука, бе! Ива. На, кефте са на попадката. Как умря, бе? Ми не си остави героя, фака, бе. Кто си умрял? Съжалявам, че не го чуят, я не... На слушалки съм. За което много съжалявам. Просто... Ще има съжаление. Така... Добре, сега ще сложам какво ще направя другите неща. Това ще е като за начало нещо, като често умлет да държи нещата вътре. Съжалявам, ако нещо лага на крафта, ама... Не знам, бе. Вратка тук, тук ще има... Ето, слушам на вратката там. Ема смисъл.